нужно на сладичко. Оп, цял екран. Оп, цял екран. И само на мен не ми фърчат. Оп, и четворка. Тия джета, да ти ще ги обичаш. Айде, повтори. Така. Много ме познава, много ме знае. Фръкни. Що не ми свърчаха парички това път, бе? Защото Съм бонус. не, защото така хора. Уважаеми дами и господа, би трябвало да ме изкара с токените. 20 стинки. Една тройка лев и 20. Дай цял екран. Искам да снимаш сумата, Леля да те пита как прави първите каженето, да я пуснеш клипа. Дами и господа, Нерон работи за мене днеска. Само тройки ли, бе? 40 лея ги направи. Две птички и си добре. Четворка, тройка. Цял екран. Подмина го. Фърчат жълти пари. Цял екран. Пак четворка. Това до края така четвърка и ти дава пак добре. За малко. Още 3 врътки. Четворка. И последна врътка би трябвало да повтори. За малко. 2 бройки ги дай. Айде последната бройка. Браво, 20 стинки. Това беше за днес.